Добър ден, започват новините в 13 часа. Аз съм Асен Манасиев. Сблъсък в парламента заради руския петрол. ДПС и ГЕРБ поискаха България да се откаже от облекченията в санкциите, които Евросъюзът ни даде. Според тях, чрез тях Лукойл заобикалял ограниченията, при това с подкрепата на правителството. От Продължаваме промяната Демократична България отговориха, че стартът на зимния сезон не е моментът за отмяна на дерогацията. Още сега от Михайла Карабельова. Добър ден. Добър ден. Политическите сили в парламента изразиха своята подкрепа за разследването на Европейската комисия. Част от тях обаче обвиниха правителството, че помага на Лукойл да заобикаля санкциите. От ГЕРБ и ДПС бяха категорични и настояха за незабавно отпадане на дерогацията. От Продължаваме промяната Демократична България обаче определиха този ход като неразумен на прага на зимата и поискаха НАП и митниците да разследват всички сделки на рафинерията. От Възраждане определиха разследването на Европейската комисия като натиск върху Лукойл, а от БСП и Има такъв народ подкрепиха действията на Европейската комисия. Дерогацията да падне веднага настояха от ГЕРБ и отправиха обвинения към правителството. Санкциите ги заобикаля Лукойл с активната подкрепа на българското правителство. С активната подкрепа на премиера, сегашния, миналогодишния премиер, както и финансовия министър. Помните, че Асен Василев без решение на Министерския съвет отиде и поиска дерогация. На въпрос дали разследването може да разклати управлението, Делян Добрев отговори така. Дай Боже! Партньорите в управлението отвърнаха. Неразумно е санкциите да отпаднат веднага. Предвид това, че идва и зима и трябва да бъдат подсигурени доставките на горива за населението. През март това е нещо, което на нас не се струва по-разумно. А ние призоваваме НАП и митници да започнат веднага разглеждане на всички сделки, които са сключени от Лукойл по времето на дерогацията. ДПС също атакуваха управляващите. Виждаме, че от тези международни разследвания всичко, което говорим, е факт. И това трябва да приключи веднага в България. Защото обяснение от стила, ама това е станало навънка, тук няма проблем, митниците не са констатирали такова нещо, и ако не се произвежда тук, ще моли това гориво да излиза. Възраждане заподозряха политическа намеса. Безличните политически марионетки в Брюксел вземат решения от наше име и за наша сметка. Без да ги интересува дали България печели или губи от това. От БСП и Има такъв народ обясниха, че подкрепят дерогацията, но са категорични, че ако има нарушения, то те трябва да бъдат разследвани. Наистина се поставя в една доста неприятна ситуация, вина за която имат единствено и само настоящото правителство. Ако обаче някой е нарушавал тази дерогация, ако някой е правил някакви шашми, то е необходимо наистина да има такова разследване и това разследване трябва да докаже наистина, че някой е нарушил именно дерогацията на Европейската комисия. Ако, разбира се, Европейската комисия са открили някакви схеми, както се изказва академик Денков, и нарушения последващи от тази дерогация, то тези нарушения трябва да се разследват и отговорните лица да понесат своята наказателна отговорност. За новините на Нова, Михайла Карабельова. В този час Народното събрание гласува дали да приеме ветото на президента върху промените в закона за енергетиката. Държавният глава спря нормите, според които битовите потребители у нас трябва да излязат на свободния пазар на ток от 2026 година. Според Румен Радев, тези разпоредби ще затруднят живота на хората и противоречат на конституционното изискване за социална държава. По-рано днес парламентът реши да отпадне и карантината и изолацията на заразени и контактни с COVID-19. Изменения в закона за здравето бяха приети единодушно. МВР започна вътрешна проверка след интервю на европейския прокурор Лаура Кьовеши. Пред сега тя обяви, че едно от евроразследванията преди време е било частично провалено заради действия на полицаи у нас. Ето какво отговори министърът на вътрешните работи Калин Стоянов. Доколкото ми е известно, става въпрос за случай, който датира от лятото на миналата година, 2022 година. По въпросния казус е извършена проверка от страна на вътрешна сигурност, инспекторат. Резултатите от проверката са изпратени на европейските прокурори и следва те да вземат решение каква ще бъде съдбата на това, което ние сме установили. Действително, МВР попречило ли е в този случай? Не мога да коментирам дали е попречило или не. Все пак има разследване
разследване. Продължава ли издирването на Евелин Банев Брендо? Появи се информация, че бил засечен в Врачански села. Да, продължава издирването на Евелин Банев Брендо. Както всички знаем, той е обявен за международно издирване. Запознахме се с тази информация, която излезе вчера днес в медийното пространство. Проверяваме към момента, не мога да ви дам повече информация. Руската църква в София отново отвори врати близо два месеца след шпионския скандал. Това стана след като патриаршията в Москва изпрати нов настоятел. На първото богослужение дойде и руският посланник Елеонора Митрофанова. Още информация по темата сега от Иван Кънчев. 51 дни след като руският посланник Елеонора Митрофанова затвори руската църква в София, днес дойде за да я отключи. Патриархът на Москва и на цяла Русия назначи нов предстоятел на черквата и настоятел на руското предворие в София. Това е протоиерей Владимир Тищук. Преди да дойде тук, той е бил секретар на енорите в Съединените американски щати и предстоятел на храм Свети Николай в Виена. До тук се стигна след като предшественикът му Васян Змеев беше експулсиран, тъй като беше смет за заплаха за националната сигурност от ДАНС, а от страната ни заедно с него се тръгнаха и още двама работещи в храма. Темата отвори и въпроса, чия е собствеността на храма в София. Все документи есть, все. Имаме всички документи и те са надлежни. Имаме нотариален акт, всичко имаме. Всички документи от самото начало на създаването на тази църква. Църквата все пак е отделена от държавата и е длъжна да работи нормално, доколкото тази църква е популярна сред софиянци. Какво за вас е отварянето на храма? Ето большая радост. Това е голяма радост, истинска радост. Това е съкровище на сред София. Много е приятно, че толкова много хора дойдоха днес. Този храм е достъпен за всички. Знам, че беше съшита с бели конци и затова съм тук. И от една страна се помоля на Бога, от друга страна да почита руската черква. Всички толкова съгрешихме, особено ние българите, православен народ. Така се отнесахме към нашите батюшки. Това е страшно наказание. Петимата българи, обвинени от Великобритания в шпионаж в полза на Русия, отново се изправят пред Централния криминален съд в Лондон днес. Очаква се за първи път да им бъде дадена възможност да кажат дали се признават за виновни по повдигнатите им обвинения. На предишните две заседания по делото Орлин Русев, Катрин Иванова, Бисер Джамбазов, Ваня Габарова и Иван Стоянов бяха приканени от съдята единствено да потвърдят своите имена и рождените си дати. Те се включиха по видеовръзка от различни затвори, в които се намират от месеци. Според обвиненията на британската прокуратура, българите са наблюдавали хора и обекти, посочени от Русия. Целта на подобни действия била да се помогне на Москва да осъществява враждебни действия срещу наблюдаваните цели, включително потенциално отвличане. В началото на октомври адвокатите им признаха, че събраните от разследването доказателства са толкова много, че им е необходимо повече време, за да се запознаят с тях. Софийският апелативен съд пусна под парична гаранция Пламен Владимиров, осъден за съучастие в убийството на снаха си Евгения Чорбанова. Според магистратите, мярката за неотклонение на Владимиров следва да бъде парична гаранция в размер на 5000 лева, каквато беше преди задържането му под стража. Преди 20-тина дни Пламен Владимиров беше осъден от Софийската градска прокуратура на доживотен затвор като съучастник на сина си Орлин в жестокото убийство. Според магистратите обаче Владимиров, който обжалва тежката си присъда, може да бъде на свобода заради тежкото си здравословно състояние, както и факта, че има постоянен адрес и чисто съдебно минало. Многонационално учение на бойната група на НАТО в източния фланг започва днес край Ново село за военна тренировка в България. Дойде заместник генералния секретар на пакта Мирча Джоана. Той и премиерът Николай Денков дадоха старт на учението. В момента говорят и пред медиите. Нека чуем. Ще бъде от Европейската комисия, ще даде още по-голяма сигурност, че ще бъде съдържателна и ще бъде обективна. Това, което виждам от вчера, е една комбинация от верни факти с неверни допускания, които са представени в една доста едностранчива логическа конструкция, която лесно може да се използва за политическа употреба.
Така че аз лично много се радвам, че ще има проверка. Разбира се, ще съдействаме във всичко, което е необходимо. Това, което мога да кажа за момента, е, че няма никакви индикации, че някой от българските институции е съдействал за заобикаляне на санкциите. Напротив, цялата информация, която имаме в момента, е, че санкциите, така както са дефинирани, така са спазвани от страна и на българските институции, и от страна на Лукойл в България. Разбира се, проверката трябва да бъде направена по-задълбочено, за да се види, ако има нарушения, кой ги е направил, къде ги е направил и съответно, който е направил нарушения, ако има такива случаи, да си понесе съответните наказания. Но отново повтарям, няма никакви индикации в момента, че някой в България съдейства на нарушението на санкциите. Приемате ли критиките за това, че дерогацията по времето на кабинета на Кирил Петков е написана така, че да може да се заобикалят санкциите с вратички? И има ли грешки по отношение на работата на министър Асен Василев, който тогава беше и вицепремиер, и министър на финансите? И НАП и Агенция Митници са под негово пряко подчинение. Ето затова трябва да се правят проверки, така че твърдения, които не са подкрепени с факти, да могат да бъдат проверени от обективни източници, институции, така че крайният резултат от проверките да бъде резултат, на който всички вярваме. Чухте наживо премиерът Николай Денков от Ново село, където се провежда многонационално учение на бойната група на НАТО. Още информация очаквайте в следващите ни емисии. Съмнения за фиктивни хоспитализации и обвинения в фрапираща лекарска грешка. Тези нередности в най-голямата българска болница са в фокуса на разследване на НОВА. Вероника Димитрова разказва какво откри след няколко сигнала за правонарушения в болницата Свети Георги в Пловдив. Гледната точка на пациенти и на ръководството на здравното заведение в следващия репортаж. Преди две години 73-годишният Неделчо Неделчев от Кърджали е прият за операция на синус в клиниката по лицево-челюстна хирургия на университетската болница Свети Георги в Пловдив. Мъжът ляга на операционната маса с две здрави очи и се събужда напълно сляп с едното. След операцията видях на огледалото, че имам на едното око марля. Не знаех какво е станало, махнаха ми марлята. Викам, не виждам нищо. Операцията на Неделчо е направена от началника на клиниката, професор Петя Печалова и от доктор Павлов, който има специалност орална, а не лицево-челюстна хирургия и няма право да участва в такива операции, разказва възрастният мъж. И след това разбирам, на окото е било прекъснато кръвоснабдяването. Не мога да коментирам, защото в момента се води досъдебно производство. Това, което той ви е разказал, са неговите възприятия по случката. Въпреки че губи напълно зрението на едното си око, по документи възрастният мъж е изписан без оплаквания и дори с подобрение. Получава епикриза, в която пише, че е прият 7 дни след като реално постъпва в отделението, с диагноза, която не отговаря на неговата – абсцес в устната кухина. Неделчо твърди, че никога не е имал абсцес в устната кухина, нито му е правена операцията, описана в документа. Аз не съм постъпвал на 17-ти. Никога не съм напускал това лечебно заведение, разбирате ли? От 10 до 29. В хода на разследването става ясно, че Неделчо има още една епикриза с дати различни от първата. Има фиктивна рехоспитализация. Не, не е вярно. Видяхме документите. Видях пациента. Неделчо не е единственият, който е хоспитализиран по документи втори път, без да знае. Никола Телчаров от Пловдив попада в клиниката, след като се спъва и удря главата си в тротуар. Физически е там само от 1 до 3 юни миналата година. Два дни по-късно, на 5 юни, по документи Никола се влошава и отново по документи постъпва по спешност за операция. Пише, че ви е правена операция на 6 юни 2022 година. Което не е вярно. Русица Салчева от Карловското село Христоданово също твърди, че е с фиктивна рехоспитализация. Втори път пише, че пак си лежава в болница. Това вярно ли е? Не е вярно. Получихме сигнал, че често лежат пациенти фиктивно във вашата клиника. Не мога да коментирам такова нещо. Така ли е?
Не е така, разбира се. Твърди се за фиктивни хоспитализации, фиктивни рехоспитализации. Малко се твърди, но не е вярно. Имало и случаи, когато взимали кръв от медицински сестри, след което вписвали резултата в епикризата на фиктивния пациент. Лекар в клиниката твърди, че и придружители са вписвани като фиктивни пациенти. Затова и случаите на Сийка Иванова от Хасково и Радифе Салих от Благоевградското село Черна Места са проверявани от прокуратурата. Двете попадат в клиниката заради синовете им, които имали реален здравословен проблем. В същия този ден обаче двете майки също са приети като пациенти. Викаха ме за обяснение в полиция. Как така сега по едно и също време двамата ще сме в едно и също отделение. Нали, погледнато реално е малко случайно. Мам да се случи това нещо. За новините на Нова, Вероника Димитрова. Нов случай на опасно поведение на шофьор на автобус, този път в Пловдив. Пътници заснеха как шофьор на градски автобус е позволил на дете да седне в скута му и да управляват заедно. На кадрите се вижда, че ситуацията се разиграва на оживен булевард в квартал Тракия на метри от училище Черноризец Храбър. Видеото беше изпратено до редакцията ни от зрители на Нова. Това продължи между 10 минути някъде до другата спирка, след като детето слезна. След това шофьора не спираше на други спирки, караше бързо и опасно рейса. Аз го питах, що не е спрял на спирката, защото имаше хора и аз исках да слизам. Той ми каза, че е бързо, отвори ми вратата, даже ми затисна ръката с вратата и продължи. Ще направим допълнителна проверка за неспирането на спирка и за неспазването на маршрут евентуално, където са предвидени санкции от наша страна. Каква е санкцията? Санкцията за всяко от нарушенията е 1000 лева. Това е по-важното към този час. Приятен ден!